Защо ме изми преди съхранение? Сега ще мухлясам по-бързо. Съхранявайте ме сух. Мийте само преди ядене. Защо съм на вратата на хладилника? Продължавам да се затоплям. Сложете ме отзад. По-студено е. Защо съм на горния рафт? Капвам върху всичко. Долният рафт винаги е запечатан. Защо ме задуши в пластмаса? Не мога да дишам. Увийте ме в хартия вместо това. Защо сме на вратата на хладилника? Всеки път се разклащаме. Дръжте ни на рафт. Защо съм в хладилника? Уби вкуса ми. Дръжте ме навън на стайна температура. Защо съм разхлабен в хладилника? Изсъхвам бързо. Увийте ме или ще умра. Защо ме запечата докато е горещ? Хващаш бактерии. Охладете ме първо. Защо сме до зеленчуците? Караме ги да гният. Дръжте ни отделно. Защо съм отпред? Умирам по-бързо. Защо съм без покривка? Попивам всяка миризма. Покрийте ме добре. За още ежедневни съвети и трикове не забравяйте да харесате и да ме последвате.